гледайте. Багажника е до таван в тази малка колица. И тук още има ще остава. Не знам как се подбираме. Ето е бубата! Направо не знам как се подбираме. Така хора, включваме се от Бургас с плажни топки от чува. Взехме на тревата. Разбрахте ли сега? Са синя, моите розови. Да. Да, много са хубави. Ще се включим вече от хотела. Това е нашия хотел, басейнчето. Фентази. 3 звезди. Хора, да. Това е от нас. Локацията не е много добра. И като цяло сме до морето. Банята е много добри. Тъй, че това сме уникални. Да. Яхти. Петънка, ламбойка, Ферари вега. Всяка не роша да сега. Да, за Бога ще се снима, няма роша и роша, ако си. Чайта вега. Хора, колко щеш. От Свети Влас в Несебър доведахме. И е 100 пъти по-оживено от Свети Влас, да чекаш. Хора, колко цък. Чак толкова хора не очаква да има. Моренцето се вижда. И е се обясни за влога. Обикалата е около стара граница. Да. Малко пас, по-маличен. Браво. Викам, вкусно ми. И това ядем. Това отива, брат. Цаца. Здравейте хора от лостовете. Реших малко след басейн да направя тренировка. Да баш срещу плажа. Пък древата е там. Сега не знам дали ще мога да покажа. Там лежи някъде. Бубата. Бубо. Ево. Събуди се, кажи за Бога нещо. Еди. Събуждай се. Аз казах, че почерняваш, тук хващаш същин. Да, даже и показах на хората. Айде някой. Иначе, плащче, цял ден си лежиш. Сумите лицаги. Да, моите. После ще се включим от стаята вече като обядване. Сготвихме такова спагетики. Тук са ни павлиите. Днеска времето е доста добре. Ето ги завършния вид на обяда. Да, направо брутална работа. Ето е булата, изкъпана. Отиваме в слънчев бряг на сходка. И ще се включим там. Да. Да, направихме си селфата. И тук. Слезнахме и отиваме на плаж. Малко да поиграем с волейболната топка. Де така и от цялото ни плажуване. Специално отидохме до Джомбо и видяхте, че се я взехме и накрая не сме играли сега, затова днес. Да, от цялото ни плажуване, което е 3 дни подред, на третия почнахме да играем с нея. Me feel special. No heaven on earth if I can't be with you. Swim in your eyes so I can tell the truth. Ooh, I got so high, oh I